И здравейте хора! Днеска сме с Камъчко БГ и ще ходим в гората. Там, където сега ще правим писта в сказката съм, където ще правим писта за мотора. Тя е почти готова между другото. Сега отиваме с колелото съм, да я тестваме. Първо те. Ръкавици, всичко. Каска, маска, всичко. Като се изсипим като кучета, да няма почти нищо. Само някой чупе на ръка, крак, който толкова. Хора няма да снимам аз. Той няма да снима, само аз. Той вчера снимаше, но клипа не се получи. И да. И знаеш това е да почне. Гледайте кантара. Опа, кантара. Така, просто сега ще спра, ще се включа като сме там. Така, хора, стигнахме, тук има кучета. Какво писта от тук натам? Дай някой косил. Сега. Опа! Не. Ще се прибия. Тук ще е малко кофти с мотора, ама как и да е. Чакай, ще звъня един номер. Бягай напреде, да ме снимаш. Няма да снимам. Аре бе. Така, това е гледката. Това е пътеката на там. Това е от тук тя тръгва. Тук има някакви грозни тръни. Кажи като си готов, бе! Аре, отивай напред, бе! Те сега ще го изчакам да отиде напред. И като отиде напред, ще ме снима. Давай! Сега, готови ли сте да гледате сега? От тук даваме. И ето го гадното дърво, което трябва да дрежим. Оно го отрязахме. Пътечката също ще с колелото се пускаме отгоре нататък, а с мотора оттам нататък насякъде човек. Просто сега отрязваме дървото и продължаваме. Писта като следваш, брат. Хора, буквално тук е много е зле положението, човек. Просто някъде в гората съм. Нагоре има още, брата, но има много тръни и паднали дървета, пък часа вече е 5:30. И в момента съм готов да се самоубия, че е смъкнал чулата. Буквално хора, пистата е мале. Аре бе, брат. То сняга ли каже? Да тръгвам ли? Добре, първия фейл, човек. Така. Не знам, че... Мале, от тук как трябва да мина, бе, луд? Той дърво тук ще ми чупи голата. Трябва да се свиваме те. Мале, хора, много е страшно. Мале, Колко вдигна? много. Колко? Брат, остави клювото, тук е ела сега нагоре. Само дрифта, брат, виж откъде е почва. Само виж дрифта откъде е почва, там отгоре ти да спра. Питам те колко вдигна? Не съм гледал, брат, аз пътя ли да си гледам. Ела да ти вкажа къде ще се изсипя малко. Я покажи GoPro-то записа. То снима, бе. Покажи го, бе. Човек, само от тук почва дрифта. От тук почва дрифта, дръпни се, бе. Долу до дърветата. И ела сега насам. Ела насам. Тук също имаш малко дрифтове мирство, бе. Да. Ей, тук, брат, много дигнах тук. Колко? Много. Колко много? Абе, брат, не съм гледал. Що? Пътя ли да си гледам километража, бе? Аз километражка вижда ли се на камера? Ти, брат, ако искаш тук да се пусна. Не искам, може да се самоубия. Ела.
От тук, брат, като пуснах спирачките, много дигнах. Ела. Много яко беше луд. Тук, брат, задната ми гума дойде надолу и сега ще вкая едно друго място. Тук още през старта. Виж къде ми дойде задната гума. Ще се види на клипа. Мале хора, откъде се пуснах, бе? Там да се качва. А? Там да се качва. Ела да видиш къде е старта. Тук, брат, задната ми гума слезе надолу. Сега да ходим надолу да продължаваме. Моля да спри клипа. А? Спри клипа. А? Спри го, бе. Що? Искам да гледам тук. Не можеш да го гледаш сега, нямаш игла. Имам. Ела, да фак ти си носиш игла в джоба. А? Ела долу при колелото. Мале хора. Тук, брат, с мотора само нагоре. Надолу, брат, наскоро си на спирачка. Голямо самоубийство. Беше много яко, човек. За първи път пускам тая писта. И от тук надолу, брат, като пуснах спирачките. Мале. Много яко. Ох. Чай махам то скоро. Бягай там, бе! Чай, че стъпах на криво, бе. Мале, човек, тук като пуснах спирачките. Много яко. Тук снима ли как задницата ми дадат настрани, бе? Май, не знам. Тук, брат. Това дърво не можахме да отрежем. Това. Това тъпото дърво, защото триона се щупи. Това го отрязахме вчера. Това не можахме. Ако щяхме успеем, човек надолу, щяхме да летим. Добре, хора, след малко ще се включвам, айде. Така, хора, той се прибира, защото де го знам, защото, брат. Де знам, човек иска да се прибира. Аз сега тръгвам да гоня с колелото. Продължаваме по пътеката. Назадна, брат. Кантари, мантари. Тук пътеката е по-яка от нататъка. Човек нататък е много тясна. Тук това дърво. Много готин човек, заклевам се. Здрасти! Аре! Отдолу е! Како тук? Петдесет хора! Ще го изчакаме. Хора, до тук ще е видеото. Камъчко последвайте го в YouTube. Видеото ще е тук, защото тъй като гледам ще завали човек много лошо времето и ще се прибираме. Чао, хора!